за пиене какво имаш? Познай. Аспасия? Нямам нищо. Имам лаптоп. iPhone 14 Pro Max 256. По-скъпя. О, то Венци. Мала Венци. Ох, Венци. Сериозно ли бе, човек? Венци разчита, че като види някоя момиче и си покаже телефона, всички падат. Той човек. Това е забавно. Да, супер забавно. Ти какво ще спиш ли сега, Овенци? В цяло сме си взели всичко нужно. Ако искате, може. Всичко нужно им предвид презервативи и лубрикант. А, и тадалафил? Да, и тадалафил, това се подразбира по принцип. Добре. Е, не знам, мене, нали Иво не се обижда, има Георги ми е по-симпатичен. Та брада, малко... Да, трябва да се обръщам. Е, можете и тримата сега. А, не, по принцип, да. Аз съм го казвал и преди, че съм фен на влакчето. Първо един е по средата, после другия и се редуваме. Защото по средата е най-хубаво. Хем даваш, хем получаваш. Даже може да играем на влакче тримата и ти да ни снимаш. Добре. Камера, гръл. Аз дали го тунинговаш BMW-то? Върна? Да. Какво му служи? Спойлер. Макар че аз бих казал, не му е нужно, защото изглежда като президентска кола. А. Да. Така дава класа, стил и стънченост. Не, сега се спойлер, има много по-завършен вид. Повече ли те заглеждат мацки? Не. Викаш, те е достатъчно отпреди това, сега не можеш да прецениш. То по принцип с тази кола, интересното е, че щото е бяла и наистина взима доста повече вниманието от предната. И това е като добавим и мен, и като слезна от колата и... Къде трябва ходим сега, Венци? Аз ще те навигирам. Ти яла ли си Бен Джейс, може би? Докъде ясно. А, да, яла съм. Ама като цяло ми идва много сладък. Типа нищо не каза. И на мен ми дойде много сладък. Ти ми почерпи. Ти сте пълни аматьори. И то аз си вземах от тея малките кадеца. Най-малките разфасовки. И то това са две лъжички? Да. Аз лично не бих го взел. И аз. Не ми харесва толкова. В смисъл хубав беше, ама не беше специален. Очаквах нещо специално. Може би аз имах високи очаквания. Ако преядеме, може да идеме на гребна база да изразходваме. Та гребна база, бе. Да. Ама на спорта. Между другото, ти имаш добра физика за бягане, тичане и нещо. Венци? Да. Венци според мен не може да качва толкова. В смисъл не му е заложен. Аз съм направен за колездач. Да, нещо такова. Венци, вземи количка. Чай. Сега ще напълним. Имаш ваучерчета, така че ще... Те не са ни за Лидъл. Няма значение, той ще плати. Да, взимай ги всички. Той Венци ще ги взеде. Ако искате, мое кокосово брашно за барчета. Добре, ай ще вземем кокосово брашно, защото ти така или иначе си го ядеш. От тия брашна няма да вземем друго. Нали кокосово взехме го, човек. О, то Венци. Нещо солено да си вземем, а? Например кекче. Може хляб да вземем. Ами какво ще го правим този хляб? Пържени филийки. Може да вземем някакво месо, ако искаш. Може да. Аз имам яйца само у нас. И протеин на прах това. Това е една ванилова есенция. Канела имаш ли нещо? Взима ли канела? Взимай канела. Ама на тебе, ако не ти трябва цяло да вземем пикче, или? Е, не бе, той ще я ползва. Тя канелата помага с някакви неща там. А. Може от нея да пораснеш, знае ли? Може да пише, че е канела, може да е стромба вътре. С твоя късмет. А, ако реша да направя нещо, пак ще кажа, че е от канелата. Това с къв вкус е, всъщност. Това е сос барбекю. Без за... паучинките. Не, това на месото ще го сваим. Аз никой не съм пробвал. Бях веднъж пробвал бадемово, ама само до там. Еми, що не си пробвал хейзълнат, да вземем хейзълнат. Добре. Ай, вземем сега месо. Взехме цяло. Да, просто искам да видя калориите. 25 добре. Какви? Еми, 4 човека сме вече. А и то Иво не е малко. Мани го, че е дребен. Ако искаш извара. Не, това е по-добре от извара. То ти имаш ли чинии, бе, човек? Ти чинии имаш ли у вас? Две. Чакай, 4, защото имам 2 дълбоки и 2 плитки. Ти осъзнаеш, че ни трябва поне 8 чинии. Айде да вземем такива хартиени, а? Еми, добре. И да ти направя един предварителен подарък за рождения ден. За пиене какво имаш? Познай. Аспасия? Нямам нищо. Ох, Венци, обаче такъв като дойде у нас, всеки път го госта брутално и идвам от тях и няма нищо. Да. Ти представи си, ако ни му бях казал за напитката, щеш да ме покани от тях и да ми сипе вода. И кафе нямам. Не, имам, без кофеиново. Венци, ти какво искаш да спим у вас? Ти ни... Е, аз ще... Ту не се живее. Нямаш кафе, нямаш Аспасия, нямаш храна. Ти... Е, аз купувам. Нямаш чини. Аз купувам вечерта. Нямаш телевизор. Имам лаптоп. iPhone 14 Pro Max. 256. По-скъпя. То няма ли верно такива хартини? Дай направо ти купим чини, а? Кръсти готова влог, купувам на Венци чини. Нали ти имаш 2 такива? Достатъчно са, да. Да, добре. Виж, аз съм се подготвил за 2 девойки да покана у нас, разбираш? Аха, ясно. Пак те не ядат толкова, колко тебе и... Ужас. Много слаби ги избираш. Да. Е, тоя сок е хубав. Знам ли си го пробвал? Студен чай, да. Да. Хубав. Той е толкова, да. Ай, се махна. Аз си купувам степчета и ги ресторям във вода. Мога да ви купа степчета. Не, ще пропуснем степчета, Венци. Мерси много за предложението, но не си съм настроен за степче. Те няма да станат много са плитки, такива малки. Знаеш какво? Какво? Това с вилиците и лъжиците също трябва. Нямаме вилиците. Сериозно ли бе, човек? Мисля, че имам по 3.
Това са само ножове обаче. Някои стари ги е да вземе вилици. Аз не знам Венци как живее там. С две вилици само. Добре, взимаме те. Значи, ако не му идват на гости във Венци, няма да си купи нито вилици, нито чини. Да, да сканирам калфон кър. Тук трябва. Вие нищо не сте яли, така? Аз седах картофи и доза протеин. Аз съм на едно кафе един монстр. И едно хапче на друго. Гладен ли си? Не. А между другото, хората бяха склонни да вярват, че си натурален. Аз вярвах. Да. Колко много хора разочарова Венци. Никъде не пише, че съм lifetime natural, ама ако мога да избирам, не би го взял. Всички правим глупости. Е, виж, ти също правиш глупости. Да. Сега си на дро. Мене ме яд, защото малките взимат сармове, защото им казват, че са безвредни. Тъпо е, да. Не знам защо не зареждаш от 100 октановия бензин. Само това не мога да разбера. Ти няма смисъл. Има, Peugeot-то звучи по-добре с него. Казвам ти, човек, има разлика. Кога си по 100 октанов? Само 100 октанов сипвам в последно време. Това някак да го повярвам. Първи това си искам да... Кое ти е най-силното видео всъщност на теб за сега, Томес? Май това с тебе. От видеото с тебе съм захлебил най-ново. Май това с Ванеса на умайския, къде ти викаш Силви. Да. Ма се обърках, защото тя ми говореше за тебе, нали, да направите и вие едно състезание. Венци, ти достигаш ли до учителската заплата? Минавам я, да. Минаваш? Минавам, ама това, тя е 1000 лева. 1000 лева ли е? Да. Да, 1100. Аз си мислих, че получих 1500 нещо. Ще правя YouTube, докато, поне докато си минавам тази учителска заплата. Ма не, ти ще видиш другата година по това време как ще. Да. Ти ще се развиеш. В смисъл, един учител на най-високо ниво изкарва колко? 1700 лева, да кажем. А те са на някакви нива ли? Зависи какво преминаваш. Еми, да. По принцип винаги е така, да. Та, преди да започнем да готвим, трябва да направим мазна реклама, защото Венци няма пари и аз трябваше да купа всичко за това видео. Добре, мъжа. Пак в начало. Добре, така. Та, това е луксозна козметика за мъже. Това е начинът, по който идва пълния сет с всички продукти. Вижте само как, само да не изпадна нещата. Та получавате едно писмо и вътре са продуктите, както виждате, наредени, лъскави опаковки, черни, стилни, брутални. Стоят много добре, нали, в банята. Помни си за тях. Ще ми разкресат. Между другото, ще ти го подържа това, но сериозно. Ще го ползваш? За преди зала, за преди да заговоря някоя. Та, това е Face Wash. Това е първото нещо, което се нанася. Потесви се измива, после слагате серума за под очите и накрая хидратиращия крем. Като аз лично начинът, по който го ползвам, е, че се мажа с Face Wash-а. Влизам в банята, буквално под душа се измивам и след като излезем от банята си слагам серума за под очите и хидратиращия крем и съм готов да покоря деня. Така да го кажем. Та продукти са изцяло натурални. Собствениците не харесват, нали, много химия да се слага в подобни тип продукти. Хората дали ще разберат, че прическата ми е различна сега? Че не направим мазната реклама и след това ще говорим за твоите прическа. Добре, така. Та да, всеки, който проявява интерес и да си подобри кожата на лицето, силно препоръчвам Dux. Наистина има супер много позитивни отзиви от техните продукти. Може да отидете на техния уебсайт да ги разгледате. Наистина това, което са създали, е нещо уникално, както казах, изцяло натурални продукти. Те сега в момента работят и над други неща, което е душгел, доколкото разбрах. Не съм сигурен дали трябва да го казвам това на хората. Няма значение. По-добре да знаете. Та да, ще оставя цялата информация за Dux отдолу. Естествено имаме код за отстъпка, който е? Георги 10. Иначе те изглеждат много премиум. Да, те са премиум. Направо, да. Тъй като цяло това е луксозен... Той е експериенс, да отвориш кутийката. То си е луксозен бранд. Да, седно като iPhone-а, когато го отварях от кутийката. Такъв експериенс ми дава, да. Да, много добро сравнение между другото. То твой какъв беше? 14 Pro Max, най-скъпия. Даже с много гигабайти, да има за снимки. Ще оставя информация с Дукс отдолу. Георги 10 за 10% отстъпка. Наистина топ офертичка. Силно препоръчвам. Дукс. И това е писанцето, което идва заедно с това. Наистина много добра опаковка, топ продукти. И също така трябва да бъдем другия ни спонсор, защото аз сега платих към 150 лева в магазина. Толкова ли платих? Иво ще го направи така, че аз съм ги платил. Нали? Това вече го има в Това да снимаш мазна реклама с Венци е невъзможно, наистина невъзможно. Трябва да благодарим и другия ни спонсор, който е Above the Rest, ако и Венци е екипиран с него. Да съм по-нацепен. Да, точно така. Това е спортен бранд за дрехи, има танцузи, тениски, клинчета за дамите, бюстиета, чорапки, още какво имат? Гащи. Гащи, да. Между другото, боксерките им са супер удобни. Аз, между другото, съм снимал няколко видеа с тях и всеки път след като кача видео с боксерките, има супер много продажби на боксерки в последствие.
А, днеска пак съм с тях, да. Направо ще ги покажа. Ако ще вас спанят. Моли да снимаме, нали, да им направим реклама, не за друго. Да. Дали, окей, окей. Може. Ще ходим ли? Чай да кажа, чай да правя мазата реклама и отивам, обещам. Добре, аз ще чекам там. Тогава това са боксерките, в смисъл това са тия по-новите. Тъй другите старите бяха сини, зелени, имаше червени, има и черни, доколкото си спомням. Не съм сигурен да си навече на вебсайта, но да, наистина дрехите са топа, както видите, носа ги в абсолютно всяко едно видео. Аз не нося други дрехи, това ми е все едно униформата за всеки ден. Зверски удобни са, просто няма как да сгрешите. Без значение дали става въпрос за трениране или е така за всеки ден, са си топ дрехи. Така че всеки, който иска да разгледа техния уебсайт, да си купи нещичко, ще оставя цялата информация с тях отдолу, ще един от първите линкове и естествено код Георги 10, в смисъл, защото просто трябва, защото много разноски по тия видеа, прекалено много. Аз дали трябва да направя видео с разноските по видеата? Аз не мисля, че повече хора ще повярват. Управо не мисля, че повече хора ще ми повярват за това, човек. А Венция е тук, в смисъл всъщност. Аз го чакам, Ива и тебе чакам. Бех си взел един път едно суши от Lidl и си запазих етия. Ето сега можеш да ни купиш суши да ни черпиш. Не сте толкова специални. Другия път, като дойдеш на гости, ще черпа с вода и ориз, не се базикам. Не. Ще сипа едно малко купе така ориз 50 грама и една водичка, чешмяна даже. Даже и сол няма ти дам за ориз. Е, тая, знаете ли, що има такива? Това е... Фалфо е. Не от табишир ми... Зоб. Не. Капчета така ги търкаш и да мога да влезе в манджата ли? Не, не, не. Това е фломастер. Няма да питам какво си правил. Ти верно си много странен човек, честно. Аз не си те представям така през нощта да правиш някакви много странни работи в този апартамент. Нищо направя. Седна си обработка. Ай, айде, дай ми стото, дай чантите. Айде, готово. Ай, домакине. Е, виж, тия всички неща аз ги купих. Чери, домачетата ми струваха 8 лева. Мерси, Венци. Можеш ли да едитнеш? Нещо, седна аз плащам. Е, касовата бележка в мен. Даже я скъса, да ми я гледам. Сега ще напълним хладилника за малко. Да. Нали, аз сам си напълних хладилника, реално. Да, да. Искате ли алкохол? Между другото, ясно, аз имам алкохол и не се пие, човек. Даже във фризер направо ги служи, да мога да изтивам това бързо. Той е празен, аз съм шокиран. Чаках поне лед да имаш бичок. Учиш мат си ви вода. Чакай, бе, чакай. Имам вода, имам вода. Е, даже по две шишета за всеки имам. Остава тук има много шишет. Аз миналия път, като дойдох, той ми даде и тук всичко беше във вода. Почерпиха вода. Той между другото доста неща, ама почерпи ми. Подправки имаш ли, Венци? Да, трябва да ни подправки. Подправки имам. Ти знаеш ли го това? Че го миеш? Не, аз не го мия, аз направо сипам вода вътре. Аз го мия. Не, аз обичам да ми е мръсно. И... Можеш ли да измиеме пелешката? Не, за какво ще го мием, бе, човек? Аз не го мия. Добре, е. Между другото, аз по едно време и салата ни си миех, който беше... О, това е ужасно. Да, знам, но съгласен съм. Даже и сол имам. А имаш и ройна чубрика, ге. Ти много се оборудва, бе. Поне подправки има. Да, поне подправки има, сега друго няма, ама. Имам орехи. Имам. И виж, сега слагаш вода и сега дай нещо да бъркам. И е така, го забъркваш, то попива от водата и от подправките. Поне ми готвам. Да, между другото, ние дойдохме у вас, ти готвим ние. Ти държиш капака. Ти затова си нямаш приятелка. Аз ако бях едно момиче, и бях дошъл сега у вас. Ако беше момиче, аз ще да зареда. Той за момичето ще направиш изключение, за мен не. Еми да. Така ли сме вече, добре? Ти ще кажеш, я дай те ползвам за гледания. Ще кажа. Дай и бъркалката. Фулмастера. Не се измива фулмастера, надявам се не е токсичен. Имаш ли белачка? Не. Оле, Венци. Ти много луксови искаш. Къде са картофите? А, картофите, добре. Те са на терасата. Направо ги слагам вътре в мивката. Сега 2 кг, не е. Е, сега донеса още да. С картофи съм заредил. Добре, защо не вземеш тялото, не го занесем там, просто не прехвърлим картофите и да го върнеш. Сега в момента ще направиш 5 връщания и отивания. Има значение. Вземи и ти. Крачки. Да. Ти млякото провали го? Не. Венци, само с тези ножови ли разполагаме? Има един голям. Стош се заколя направо. Ти защо си оставаш нещата тук, бе, човек? И това е много хубаво, бе. Да, бе. Това е много хубаво, ще не бъдеш. Това е много хубаво, много добре. То ние ще ги правим на фурна, нали? Или? Да. Виж дали фурната работи. А, аз нямам... Поняш. Това? В тигана ще ги да, сиш. Да, аз това ще я сказам в тиганата. Той има такива еднократни тъви, ама забравих да ви кажа. А, може пък вътре, имаш да. Това, бе. Еми аз съм я отварял. Да я измием е хубаво. Защото някой си е правил тук нещо преди мен.
Не знам какво е това. Дай да включим светофор. Аз сега за това ти говоря, виж, как релтаните си изкривени. Той е такъв модел си. Всяко гърми нещо и ми да, как си изкриви на релтаните, мога нещо остане сега да знам. И никога не си правил нищо на фурна. В старата квартира правех се варено я. Да е здравословно. Печено, защото не ми се занимава просто да... И не знаех дали фурната работи. Не ми се занимаваше толкова иначе. Фолио имаш ли? А? Фолио? Имам. Фолио. Вау! Тук е при памук. Къде си памук? А той памук се ползва за ботка, не ли знаеш? Не, ползва си за друга, аз си мажа пъпките с него. Да, това е, защото ми се такова. Разгъна ми се и просто си го прибрах. Иначе си е чисто ново. Просто ми се от такова... На него не може да се... Хартията е същата работа. Дай хартията, дай хартията, дай. Пребери си го това. Да имат, нали, едно измиване на това? Ма не, ние като слоим хартията не е проблем. Моите тава беше много по-зле от твоите. И аз съм готвил на гости на... Долу е малко мръсничко и има шанс това да залепне. Прави, че нямаме много време, реших да слоя полиото отгоре. Не, че не ми се мие. Кидни ще беше измия, обещавам. Аз това, което си правих е, слагах си картофите от тази страна, зеленчуците по средата, ето към месото и го слагах това цялото във фурната. Вада го и то ми е готово, разбираш, имам и месото, и зеленчуците, и картофите. И направо сядам да ям. Мен много ми улесняваше живота това. Никаква работа, човек. Буквално ми отнемаше 5 минути да нагласа всичко и да го мушам. И ти го правиш един път на ден. Да, един път на ден, точно да. Някакви хора се оплакват, че нямат време да си изготвят нещо здравословно. То е елементарно. Обаче наистина това замериса хубаво. Кое? Твоето. Да. Няма как да ги събереш. Те в момента са много отколови. Да, да. Соса ли слагаш вътре? Ми, в принцип можем. Това ще направя, в принцип. Не, аз служих мъничко така да... Аз избълка му. Не, с соса замериша много хубаво. Нали? Не. Е, виж, иначе по столове имам. 4. За нас. Общо. Между другото, е тук можеш да позираш. Светлината е много хубава. Той големи чини, ние има ли? Той такива чини ли е? Да. Маден си. Ш, не човек то. По принцип, аз съм мъж и аз някакси... Аз също съм бил на място на Венци, да живея сам. Но винаги съм имал поне 4 еднакви чини, 4 еднакви чаши. В случай, че някой дойде. Дори моите родители дойдат на гости, да видиш. Той няма, брати. Ти нямаш големи чини, така ли? Не. Ма защо не казах в магазина, бе, човек? Какво е това? Как ще слоим ядене в това, човек? Ти каза, че имаш две големи. Ами, тия са големите, реално. Малките ми кои са? Малките... Той човек. Това е забавно. Да, супер забавно. Еми сега ти ще едеш от тази чиния. Е, добра, айде. Аз ще имам от малката. Между другото, виж колко е неекономично да купуваш тия салати. Това беше 4 лева в магазин. Да. 4 лева за 160 грама салатка. Окей, и? Не економично. Не бюджет. No. Да, ма измита, нарязана. Ама мога да си купа колко? Един айсберг е към 5 лева. Верно ли? Да. Е, да, ама ако си купиш марули по левче, реално мога то да си това купиш реално 4 е маруля, марули. Да. Да, това е маруля. Да бе, ма измита, нарязана, готова за ядене. Това скачало си, което купуваме с идеята да има по-малко работа за мен. Изми си една белачка. Белачка имах, ама в Велинград. Далечко е, иначе имам. Чакай до там да ходим за белачка. Това пилишко не е готово. Да, ето, почти се изпари. А, ти изчакваш да се изпари. Да. Това се запече леко. Добре, това ще стане добро. Наистина, аз не съм го правил така да се изпари водата чак. Поне Георги дойде, сготвиха ме. Аз честно ти казвам, не знам как идваш тук, навиваш се да му купуваш всичко, готвиш си го. Само разходи. Нали? Само разходи. Това е бизнес разход. А, бизнес раз. Защото снимам. Е, виж той какъв е. Ало, че не иска да изкара поне два блога. Ти понеже не си изкарва два блога от. Да, аз между другото изкарвал съм много повече. Имам много по-голяма полза да снимам с него, отколкото той, от... той с мен. Нали? Той миналия път дойде, почерпи ме, направи ми контент и си тръгна. Аз преди като гледах видеята, най-много ми харесваха те, където сте вие двамата. Нали? Най-яко стават. Ние първият път кога снимахме с теб? Кога беше септември. Тогава дойде до София, да. Предполагам преди това сте си писали нещо. Да, бе, писахме си нещо, ама не беше кой знае колко. Па аз напиша много. Да, ти между другото не си досаден. Това е много хубаво. Не, защото не обичам е така хората да си мислят, че ги използвам или въобще не обичам да използвам хората. Това да дадете спама повече, отколкото ти спамиш мен. Да. Аз се важни неща ти пращам, да? Да. Много важни, наистина. Със Венци
имаме бас. Няма да казвам за кой е това бас. Кога аз победа, Венци татуира името ми. Имам скриншот. Стига, чакай, чакай, да, аз да. Казах точните ми думи на съобщението. О, бяха... аз го паза, аз го ти паза. Ти го пазиш? Паза. Аз го паза, ти си каза, че се татуираш. Така, не точно. Ако, не, ако, не, точно. Ако той бие, аз ще татуирам неговото. Сигурен ли си? Да, бе, уден съм. Чакай. Ама аз без... казах, почти съм склонен. Ама без измами, без измами. Аз казах, почти... Не, ви сега. Написано е, написано е. Добре, добре, ама без, без да се лъжим. Да не направиш така, че... Не, не, аз да не... нагласиш баса. Нали сещаш, какво искам да кажа? Да. Да отидеш и да кажеш, аз ще загуба и тоя бас, ако така и така, така и така и... Не, няма да го направиш. Няма да го направиш, така ли? Няма. Добре. Ама виж, аз по-скоро може би не съм съгласен, че като те гледам какъв си вървежен... И аз написах, почти съм склонен да се татуирам името. Оставал съм си там 5%, нали, защото да. Той има някакъв шанс. Има някакъв шанс, признавам. Само 5% ще. Не, имаш сега повече. Даже, ти друга купичка нямаш ли, човек? Имам едно, имам едно. А, ето. На Силвия ще сложиш картофите в едната, другото в това, а ти ще даде само от малката купичка. Добре. Да, вземи си я даже. Благодаря. Аз даже мога ти по-дредна. Ох, ти за себе си нямаш. Да, слой го тук. Е, виж, имам такива поставки. Давай, давай, супер си, супер си, невероятно си. Обаче то му ще изглежда огромен в твоята ръце направо. Да, той си е голям принцип. Аз когато взимам нещо, взимам най-доброто. Е, виж, нож. Това беше най-добрия нож в магазин. Добре, Венци. А чините? Така и не разбрах. Къде са големите чини? Или къде са малки? Щом това са ти големите, къде са малки? Това са средните. Зайка ми почина наскоро, но мисля, че зайка ми няма се наде от тази чиника. Еми аз съм от тигана обикновено направо. Да, между другото ти си ми казвал, че едеш направо тигана и... Тия дълбоките ползвам. Аха. Мога да ви почерпа сенки. Венци такъв стои, мълчи и изведнъж мога да ви предложа това, това. Той си едно обикаля апартамент, чуди какво мога да ни предложи. Мога да ви предложа себе си. Какво мога да правим теб? Просто аз какво мога да ви правя? Е, давай, ма ти предлагаш себе си, т.е. ние реално... Е, добре. Еми... Не мога готвиш, не си добър домакин, нямаш телевизор, ти за нищо не ставаш. Лаптопа, телефона, айфона, 14 Pro Max. Е, тук има една 11. А? Винци разчита, че като види някоя момиче и си покаже телефона, всички падат. И какво случва ли се? Случва се. Така като гледаш. Ще пробвам и аз тази тактика. Пробвай, ти сега ще си купиш. Да, аз верно, че аз ще си купа айфон. Ти сега малко ще е пълен хладилника. За малко време. Чай да видя. Поне сосовете ще останат. И даже някое друго... Или някое друго яйце ще останат. Ама този сос аз си го купих. Да, ама другия сос го оценявам. Тук нямаш хъвлия нещо? Ми не знам. Няма. Хъвлия? Кърпа. А, кърпа. Ами сега ще дам. Ти като си миш, имам. Просто съм изправил. Скоро. И не съм си служил. Обаче, де ми самчка така си говори, че го изправил. Кърпичка за вас. Че, имам и по-малки. Че тая е голяма. Не мога да я сберат. А, такова, къде е плоско и широко имаш ли? Не. Нямам такова нещо. Шпатълка. Аха, давай го грубо. Станаха? Да, бе. Какво не очакваш ли? Падна един картоф. Не ще падна. Да, ще остра го фърлим. Па, в принцип, ако бях сами, ще го изявам, ама... То и аз. Най-вероятно е аз това. Поне е седяло 5 секунди. Нали? Чаши имаш ли? А? Чаши. Може да пием от кутийките от Tasteup. Сериозно нямаш чаши, бе, човек. Ами имам две. Ама виж, Tasteup и... Имам достатъчно празни тейстъп. Ми добре, аз искам едно зелено. Ти кое искаш? Има. Нека да няма. Може цял да си... Айде, аз си взема оранжево. Добре, а така, да. Да се различавам. То нали имаш две чаши? Да. Ама всички да пием от такова. Не, ще пием от тейстъп, аз съм... Има от това, може да аз съм зарибен да си пия от това. Да, ако искате си ги запъкнете, смисъл... Или някакви забранени химикали си слага вътре. Примерно той се е бъркал сигурно от тука. Даже мога на някой да подра. Нощчета трябва ли? То няма. То няма дори да има. Не, аз нарочно го накълцах да не се налага да такова. Нямаме чашки и ще използваме. Креативност. Да. Креативност. Еми, виж сега, аз не съм подготвен за гост. Мисля, бях подготвен за тебе. Само това не бях правил, честно. Това е реклама реално.
Да, то... Не, че нямаш чаш, просто си ги скрил, да мога да ползваме тия, нали, да. Да. Сетих, че така е станало. То ти ли я даде идеята? Да. Да, значи 100% така е станало. Не, напиши, това е брутално. Наистина, става за готвач. Нали? Да се чукнем. Ай, здравей. Здраве. За топ домакина. Да ни е жив и здрав. Да продължава да ни радва. Да продължава да ни готви по същия начин. Ама ти не си мисля, аз всяка пъка на некои, аз ще му извада тия хуите чиники. Обаче винаги като яде и губи представа за всичко останало. Добре, гладам. Винаги пък си изял всичко. Както има хора около мен, аз съм върля. Иначе аз да съм го изял вече. Ми, я не знам, аз си ядах нормално, просто го гълтам. Бързо. Лиза. Просто го гълтам. Ми, онова пилешко да си го дел, но къде остана? Изяш го, аз не го ям. Аз трябва ще ти донеса от пушеното месо, защото аз май ще ти дам още едно месо. Да просто да знаеш. Много хубаво да си имаш един Иво. Имаш храна, която не мога да изядеш, даваш един Иво. Той решава проблема. Да, но и ти си щедър. Не ти трябва нещо или няма да го ползваш. Да, това, за какво? Пък и дори да не е такова, оня път купи от Лидла тия пудингите, просто за да ги опитам. Да, човек, ама смисъл парите ти дават свобода и преживявания реално, ако знаеш как да ги използваш, защото да си купа хубав часовник, например, но не че е лоша идея, но аз няма да получа някакво кой знае какво преживяване от това нещо. А доколкото дам 3 лева за пудинг и нека си по-различно. Е, това ще го става за вечера. Сега ще правим починки. Ами, ти къде ще ги бъркаш, то той венци няма съд. Някаква кучика от кретин нямаш. Ще бъркаме починките в празна паковка от цитрулин. Защо не? Идваш у венци и не знаеш, не знаеш какво те очаква, наистина не знаеш. Аз съм си го изчислил за един-двама човек. Аз очаквам други ден да дойде и той пак да няма вилици да ми даде клечка за зъби, да се боткам с нея сигурно. Три вилици имам. Сега ти не купихме още три. 6. Венци, трябва да си купиш и ножица. Имам. Така ли? Чай да видя къде. Забал съм я някъде. Така няма химия, която да е лоша. Ти криеш някъде другаде. Тук съм антибиотици, той не. В това няма да събреш, защото тук не сме сложили мляко още. Не, виж, затвори го и го раздруси. Ти какво ще кажеш? Не, аз искам да видя крайния резултат. Това ми е важно. Има още една кутийка от цитрулин, ако нещо. Сега ще преценим колко мляко да сложим. Ще стане. Ще стане, май. Не ли много гъсто или? Да, и аз това гледам. То не знам колко кокосово брашно сложи. Колко кокосово сложи? Доста, половината може. То попива много вода. Наистина много вода. Това е лошо. Не знам, то сигурно ще отиде цялото мляко. Защо не го приберете този протеин? Аз не разбирам защо не прибирате нещата, които не се ползват. Той венци там ще го държи. Аз го ползвам за реклама. Пък и аз постоянно греба за това. Но не си, взема си малко протеинче, държа тялото си на болно за това. То долу още има прах. То много трудно се разбърква в тая купа. Пил съм грешната купа и... Нали, венци? Да. Да, аз трябваше да ти кажа, че кокосовото попива бая. То като попие вода, и набъбва и в корема... Защото тази смес по-скоро ще стане като за кекс. Нали, запълвате. Затова го ползвам. Ами нямаме толкова модерна апаратура да сготвим кекс. Да. За жалост. Просто обстоятелствата не го позволяват. Сега като постя повечко в апартамента, какво ти е мнението за апартаментче? Същото ми е. Не ти харесва ли? Фу да ми харесва, няма прибор, няма чини, няма телевизор. Ама самия апартамент е такова. Това апартамент не е виновен, Венци е виновен тук. Да, тук съм аз вина. Аз си купа замък. Аз ти казвам, ще отиде цялото мляко. Това като го гледам как попива. Шш, това направо верно, нереално попива, честно. Я? Фуя. Ти бе си служила? Ооо, ти си служила? Ми, повече от 100 грама съм служила. Сипвай, това. То не става. Сивия, трябва ли ти зехтин? Зехтин за те починки няма. Ама реално ще залепнат сигурно. Знам, аз не обичам да ми е подредено такова. Но мраза такъв хаос, наистина. Ами аз виж, че аз подреждам докато така. Аз гледах едно видео, където говориш как Кристина нищо не подрежда. Вие жените сте много неподредени като цяло. Много неподредени. Не съм имал взаимоотношение с жена, която е по-подредена от мен. Никога, през живота ми. Гледай как изглеждат. Те ще станат като някакви сладки по-скоро. И у нас е гордо подреден. Като дойдохме беше да, съгласен съм. Кретин, че искаш? Не. Ти си уве, кретин, че искаш? Не, аз принципно си пия в нас. Не обичаш да пиеш чушт кретин. Да не става прекалена дозата. А. Аз сутринта пих. Аз.
Не, аз мисля, че те е страх да бидете служил нещо друго, защото... Той и това го има. Да, и това го има, да. Особено как си, момиче. Не знам как ще ги обръщаме те по-очинки. Опа, върно, че нямаме... Ох, че аз... И те и са залепнали, и са... Ще сложи ли мазнина? А то няма какво да сложа, зехтин. Е, зехтин? Що не сложи зехтин? Да сложа зехтин. Да. Айде сега на следващото ще сложим. Добре. Странно ми е, не готва нещо сладко с зехтин. Просто еми... Масло нямаш, нямаш масло. Няма масло. Това мога да работим за момента. Преди имах, ама го изядах. Иска би го, защото го ползвах. И сега остана само зехтин, ама от хубава. Сигурно майка ти, баща ти го е. Татко го да не е. Те са много залепни. То с какво мога да гребнеш аз? Няма да стане. Мисля, ще го направя супер течо. Това ще стане. Защо не го направим на бърканица? Като бъркани да, яйца. Да, нещо такова. Напред бъркани яйца. Ето това може реално на една цяла голяма плъченка. Да. Пот ли ти изби, да? Как така пот да ми изби? Тук имаш пот. Не, това не е пот. Не, не са пота. Мен даже ми е студено. Нещо друго е. Вен си мали гава, сигурно. Ама не, това мисля, че е готово. Ето първата палачинка за кое? За теб. Вас е дволично. Първо се черпат гостите. Типа сега почна и етикети да таковаш. Е, аз искам да съм добър домакин. Малко късно за това, Вен си. Ти ми казаш, ще дойде да тренираме, не? Вече имаме смес за палачинки, ама истинска смес. Да, вкусно. С кокосовото брашно е невероятно. Много е яко между другото. Сега се видя тук слой зехтин. Ай сега, слагай много зехтин, защото иначе... Много. Цак много. Слой по-прилично количество, да не загори, защото... И ще стане така истинска бърканица. Да. Мога да направим големи палачинки, ако искам. Няма много зехтин. То тази палачинка направо ще стане. Я дай да видим какво е това. Яко е. Да. Това ще кажеш, не е зле, да. Колко му даваш? Няма да му дадеш 5, е. Ще изгона от нас. Добре, дай сложи малко сос отгоре да видим как ще е. Та тази починка бая време ще става. Тя е толкова зехтин, това направо. Ти си звучи стабилна, да? Ти какво искаш да остане и затепли? Това изглежда като месо с сос да, горе. Не, зехтина също придава един аромат. Италианците не са прости. То ти си полуитилианца, не? Не. Ама имам колата. Да, тя е вносът и там. И там имам кола. Тя майка купи там кола и има много пълче. Не става тази мисля. Виж какво става. То ще загори, ма няма се обърне. Еми, ако имах шпатула, може би ще да се получат нещата. Не, ще се сгъне шутона. Давай бъркани яйца. О, не, абсолютно. Бъркани яйца. Да. Бъркани яйца. То реално това е като млякото се даде, с кокосовото брашно с протеина вътре. Само че къде има яйца, има термична обработка, да. Какво маха? Дете беше деден палачинки, бе човек. Аз ти го казвам това с радост. Това е некадърно готвене, ти готвиш. Сега ще го пробвате с зехтина, видим. То като е истинало, може да е по-гадно. То реално си като палачинка, просто е... Да, бе? Да. Да. С зехтина по-хубаво ли? Не, има вкус на зехтин много. Да, усеща за кино. Много се усеща, е много гадно. То много служи. Не, мен не ми е гадно, но се усеща, да. Гадно ли ти е на това? Да, така после вкус има. В началото не го усещаш и после. То по-ми харесва. Аз бих му дал 9 от 10. Ти колко ще му дадеш? Точно девятка не мога да му дам, ама... Много хубаво. Брутално. За човек, който яде кокосово брашно без обработка и протеин вътре, това е цял деликатес за теб. Това е топелите ресторанти. Колко ще му дадеш на това? Ми... 6 от 10. Как 6 от 10? Мисля, ако сме на Бен & Джерис от леда колко? Да, точно, точно. Точно там е горе-долу. Аз лично харесвам това повече от леда. Ти си от... И на мен ми харесва повече от леда. Гледаш ли? Гледаш ли? Сивай ти колко му даваш като оценка? Не на това зехтина, но другото. 7 да кажем. Това зехтина 4. Добре, айде. 7,5, няма ли да апгрейднеш малко скоро? 7. Не. Ти колко му даваш? 6. Еми, даже изнасилено 6. So... Заради сиропа. Да, точно заради сиропа. Иначе без сиропа... Без сиропа е... 5. Да. 5,5. 5,25, ай. И вижте, това е половината смес. Колко калории реално има тук? Много малко. По принцип, да. Е, това цялото е 300 калории. И ще ви не яде и е здравословно. Кокосовото брашно е фибри. Те излизат както влизат. Ако ги изядеш, още до вечера... Ти така ли уралфияш? Е, не. И изглежда като месо. Да, т.е. трябва да покажеш някаква мацка тук и да кажеш, аз ще хапна месце малко и... Ще покана вегетарианка. И тя така ще види това и ще помисли, той еде месо и ти такива, спокойно, не е месо. Да. Да. Аз ще така ще прекаля. Скоро. Яш, аз няма да имам това. Хапни си го, ти имаш повече нужда.
Ти си ваня ли да го ядеш? О, повече няма да имам сигурно. Аз мога да си го ядем, айде да не се натъпвам прекалено много да мога да мисля. Ще и да му сложим протеина за реклама. Това е много здравословно. Но макефи Венци как, ай сега няма да го изям, оставя го. И прави нещо там да го... Сега си търси причини да го изяде след. След това отива пак там и... Това е много здравословно. Много ниско калорично, да го изям. Що ни го изям? Виж, днес е едно нездравословно нещо на смеяли. Ей, стига, смеял. Оператора ще яде ли? След малко пак ще се върнеш да го ядеш, аз съм сигурна. Не приключихме ли сега? Еми, ако имаш нещо друго, с което да ни гостиш... Сол. То ни е друго интересно, освен да тренираме, да си купваме храна. О, Венци. И Венци да разлива разни неща. Да. Друго да правим. Ето паднаха няколко капки, но ми паднаха върху панталона. И ужас, пак трябва да го переш. Да. Той тъмън днеска ни се похвали, че го е справил. Сега ще трябва да послуга една доза от праха, по-мекотителя. Имам ги и двете. А. Душ гела ти е на свършване. Да. А ти откъде знаеш по-интересния въпрос? Бях до туалета. А, окей. Okay. А защо бараш душ гела? Ама не, той си седи там. Аз просто го видях случайно. Той не е с прозрачна опаковка. С прозрачна е. Прозрачна е. А, окей, okay, окей, okay, добре, добре. Мислях, че и ти си канил си уве като мен, така да преспи тук. Дикаш леглота удобно. А, човек, искаш ли да се лега? То още капки има тук обаче. Венци не го измързва където. Да, това е не ме очудва мен. Не, то пак е паднало. Изяж го това, Венци. Хайде да си го изям. Така е, така. Хайде, стига, съмял. По-добро ли от бърканите яйца, де си правиш? Малко по-добро, защото има банан вътре. Аз обикновено като взема банани ги изяждам така, не стига до ястието. Аз много ям банани с фъстъчено масло. Да, това е много добра комбинация. И тук колко фъстъчено масло ядеш? 20 грама? Една лъжичка. Не толкова, 20 грама. Аз ако гръмна, една ще гръмна още 15. Ей, не, то става тежко. А, не, мен не ми става тежко. Ми, много хубави чиники имам. Нали? Не си гребни от това. Не. Не спирай да снимаш, е сега след малко. Чакаме. Не, няма да го издам. Ще го пребера. Ще го заведа в Peugeot-а отдолу. Гаранция няма да усъмне това нещо. Е, да, няма. Да ти измия ли нещата така? Не, дай да му ги миеш. Не, остави го. Не бе, остави го, не дай. Така си тука.